Разговори с небесата. Много хора ме питат дали нашите водачи са с нас през цялото време или трябва да се обърнем към тях и да ги помолим да дойдат. Моят отговор е: ние никога не сме сами. Нашите водачи винаги са с нас. Тяхната духовна задача е да ни наблюдават и да ни помагат. Те могат да се сменят от време на време в зависимост от задачата, с която се заемаме. Но никога не се налага да ги викаме, тъй като винаги знаят нашите нужди и винаги са готови да ни подадат ръка. Следващата категория е съставена от така наречените специални или специализирани помощници. Това са духове, които се прикрепват към нас в зависимост от дейностите, които изпълняваме. Те притежават определен опит в сферата, в която се опитваме да се изявим. Обикновено тези същества са специалисти в тяхната област на познание. Например, ако решите да пишете фантастичен роман, вашите мисли ще привлекат автор, който е работил или се е специализирал точно в този тип произведения. Този водач може да ви подскаже определени методи, които да използвате, за да развиете писателските си способности и най-добре да изложите идеите си. Същото се отнася и за музикантите, художниците, математиците, учените, учителите, социалните работници и други. Тези водачи идват при нас, след като се заемем с работата си или ако помолим за помощ. Колкото по-отворени сте за впечатления и чувства, толкова по-успешни са комуникацията и крайният резултат. Това важи за всички. То е просто въпрос на възприемчивост. Всички дарби, особено от тези на големите майстори, са вдъхновени от духовния свят. Защо тези водачи искат да ни помогнат? Отговорът е прост. Това е пътят. Когато преминем в духовния свят, за нас става недвусмислено ясно, че всички сме едно цяло. Затова искаме да помагаме на човечеството да се развива, да научава, да споделя идеи и да става все по-добро. Чрез внушаването на своите мисли на хората и чрез помощта, която им оказват, духовете водачи съдействат на човечеството да се настрои към духовната сила във всички неща. И да повторя отново, в зависимост от това доколко сме отворени за комуникация, посланията от духовния свят могат да бъдат невероятни и будещи страхопочитание, или пък търпеливо да чакат деня, в който ще бъдат забелязани. В третата категория помощници се намират нашите духове учители. Тези същества са достигнали доста висока степен на духовно развитие. Те може никога да не са живели в физическия свят или да са участвали в различни аспекти на духовната работа в продължение на много животи на Земята. Подобно на другите водачи, те също гравитират около нас в зависимост от нашето ниво на духовна еволюция и разбиране. Духовете учители имат силно желание да ни помагат в нашия духовен напредък. Те често се опитват да ни подскажат нашите духовни дарби и потенциал. Техните напътствия са безценни за всеки, който е тръгнал по пътя на духовното просветление. Повечето от нас ще имат един или двама подобни учители по време на духовната си еволюция, живот след живот. Тези същества са се настроили на честота на нашата духовност и ще ни помагат да израстваме духовно по време на пребиваването ни в физическия свят, както и ще ни помагат между отделните животи. Освен това, ние ще имаме допълнителни лични духове учители по време на всеки отделен живот. Искам да кажа още веднъж, че въз основа на нашата духовна еволюция към нас се привлича водач, който ни помага при важните уроци или развиването на отделни аспекти от нашата личност, които се нуждаят от подобряване. Например, може да имаме водачи, които да ни помагат при освояването на безусловната любов. Или учител, който да ни помага да се отърсим от егоизма. Тук важи поговорката: когато ученикът е готов, учителят ще се появи. Как да откриете вашите духове водачи? Лично аз никога не бях мислила за моите водачи
преди те да се явят на мен или на другите медиуми, които ми ги описаха. Не мисля, че е необходимо човек да знае кои са неговите водачи, но някои хора искат да са наясно с кого говорят. Това е начин да осъзнаят, че някой дух е край тях и ги направлява. За тях не е достатъчно да знаят, че имат учители. Те искат да персонализират тази връзка. Това е напълно разбираемо. Няколко техники могат да ви улеснят при разпознаването на духовете водачи. Първата стъпка е медитацията. Трябва да започнете медитацията с твърда решимост да срещнете някой от духовните си водачи. Когато достигнете достатъчно релаксирано състояние, мислено започнете да молите вашия учител или учители да се разкрият пред очите на ума ви. Ако сте достатъчно отпуснати и без силни предварителни очаквания за това какво ще се случи, вие ще видите с очите на ума си лицето на някого или част от облеклото му. Например, може да видите перо и да разберете, че то принадлежи на индианец. В този момент може да помолите да видите повече и да поискате вашият водач да се разкрие пред вас. След като се запознаете достатъчно добре с един от учителите си, може да поискате да видите друг. Или да помолите първият да ви подскаже какви са уроците, които трябва да усвоите. Преди края на медитацията, благодарете на вашите водачи. Съветвам ви да започнете да си водите дневник и в него да записвате всичко за духовете, които ви напътстват, и за информацията, която ви разкриват, особено тази, която се отнася за тяхната мисия. Успешният резултат от това първо упражнение зависи от степента на отпускане и медитация. Ако срещате трудности при откриването или виждането на вашите учители, има и друг начин да получите същата информация. Докато лежите в леглото преди да заспите, помолете вашия учител или учители да ви се разкрият в съня. Повтаряйте молбата си на ум като мантра отново и отново. Когато заспите, ще сънувате своите водачи. Моля ви, бъдете търпеливи, защото резултатите вероятно няма да дойдат веднага. Може би ще се наложи да повтаряте желанието си всяка вечер в продължение на дни преди да получите резултат.